Испанското икономическо издание Noticias Trabajo публикува подробен анализ, в който сравнява условията за самонаетите лица в България и Испания. Авторите на материала определят българския модел като значително по-опростен, финансово достъпен и благоприятен за развитието на малкия и средния бизнес. В материала се посочва, че България прилага предвидим плосък данък от 10% върху доходите на физическите лица, без прогресивни скали и сложни данъчни стъпала. Изданието отбелязва и ниската ставка на корпоративния данък у нас, което по думите им драстично намалява административната тежест и улеснява стартиращите предприемачи. Анализът прави директно сравнение с Испания, където системата за облагане и осигуряване на самонаетите лица, Autonomous, е изключително сложна, тромава и зависи от детайлното изчисляване на реалните доходи. Според изданието, именно комбинацията от ниски данъчни ставки и минимална бюрокрация превръща България в силно привлекателна дестинация както за местните предприемачи, така и за чуждестранните инвеститори и дигиталните номади в рамките на Европейския съюз.